И što, prijatelji, dečki, тук е Петър. Сега играме на сервера Бела Арена PvP с... Стоянов хаде. Хаде, що правиш, хаде? Нищо не правя. Ки играме 5 рунди от СГ. Така ли? Кит от Да. СГ. SG Kit играме, значи 5 партии. Кой има най-веке? Е победник. Кой Аз най-веке биче, победи? Тайк е победникът. Да, айде да почнем. 3, 4, може. Хайде. Не, викам да съм нагоре. Мале, комбо ми направи. О, това комбо. Айде. Кетне скил направиш, мисля. GG. Вау. До 6. Вау. Хайде, втората рунда. Кой ще я победи? Моля, така ми иска. И аз ке победам. Да, дава старт. Джей, да се... Няма да ми ставаше в една самена, препо. Моля, GG за тебе. Стрейф. Ха. Трябва да си възядам. Ай, кой ще победи? Дай. Аз ке победам. Мале, ти ке си победиш. Не Гъдува хапен кафет. Ха. Важно би за мене. Чай да видим. О, не се погоди. Айде, погадък. Колко не мислям дека 2 е за мене, или? Един. А, еден, да, еден. Мале, ле. Кога и да ти поставяме ФНС, ти влегуваш по него. Да. О, комбото. Кетнес можеш да ми направиш. Ама нема. Скрами малце. Не, дека стигна. Criticals. На колко си бе харц? На 3. Лажеш. Full hearts. Аха, леле. Кетнес. 10! Не да се удри. Не удари. Стрейфик. Колко е 2 за мен? Айде. Там имаш шанса. Шо? Ако овие две ги победиш, твоя е. Ама то няма да се случи. Мора 2 поред да победиш. А може би мини задача, но не се знае. Вау, стоп. Вау. Нема стъпове, пиви. Се зафъркал. Само... Аха, не съм възайте, бе. Хайде. Моля се сками. Може? Ти са Ричард. Не! Изгуби победив. Како да е. Ти играм само честплей този път. Ти играй много гепъл.
честплейтме само. Да, бе. Аз съм Ходини. Маги право, знаеш. Kako ne ulegava Не! глупи от ФНС. Айде, ушете. Окей. На колко Ако не съм на 4 харта, няма шанс да ме убиеш. Кетнес. Ти колко харта си? На 5. Вау. Ако те победам 4-1, значи си не знам. Или е несреќа, или се съпрекавам на това харта сум. 3-2. 3-2, моя победа. Още една грати съм, няма това да се брои. Ако? Това е само за гратис. Само ако го знаеш. Уа! Отдека ме види. Колко да имаш. Не, нека си. Дойди. Ай, чакай, ки играме вака. Само капа чалендж. Не пукай. Само со капа. Се зафракавам. What the hell? Това беше само за да се реагирам, за да изядам гепо. Добри лажни трикови. Како и секога ще зафракавам. Пау! Гледам си. Ха! Ти ме погониш. Айде, пи се. Айде. Не, да ти се няма, че... Ти можем да те хърт да те победам. Ти можем ли? На ден хърт. Лажиш. На 10 сърцина. 4. Това беше това, дечки? Ще се видиме в другото видео. Чао!